всяка нощ. Значи проблема е да се намокриш един път, после няма завършване. Здравей, мокра приятелко. Така че стъпвайте смело. Добре ли да караш в този летен юнски дъжд? Още ли виждаш съня си своя край? И ми дружа, здравей, караме някакси. Даже страхотно е кара. Пресича чужди площади и търся вас. Има ли желаещи за танци? Желаещи за танци? Обидата своя мечтата, сами мой приятел. За най-хубавото време пееме тази С ногата. и дай нататък, своето забрави.